Сто пъти съм казал на полицията, не работете само за едни пари, а работете и за бъдещето на вашите деца. Защо не пазите и ограбена България, хиляди села пищат, ограбени, изнасилени, а вие стоите да пазите тук едни престъпници? Върнете! За вярат, сатаната, този, който държи федералният резерв и печати тоните, е освирепял, защото всички знаем, че зелените гущери за младите поясмени, зелените гущери в предишните десетилетия, така бяха наричани доларите, зелени гущери. И там седалището на алигатора разбират, че зелените гущери вече народите не ги искат. Затова беше ударен Сатан, защото искаше да се разплаща в евро, не в долари. Защото тяхната перфектно измислена система на ограбване на народите, включително и на американските граждани, вече е проумяна и народите в света не им се хващат на уловките. И този звяр аллигатор със седалище на американският континент, тази сатана е побезняла, тя иска да подпали целия свят. Ние с вас сме очевидци последните години. Подпален беше азиатският континент, подпалена беше Африка. Сега това чудовище настъпва към Европа. Това е Украина. Чудовището не води война в Украина само срещу Русия. Чудовището води война и възнамерява гореща война да запали на целия свят.
над Европа. Нашите медии мълчат. Мълчат, че има протести на западноевропейските народи. Протести срещу ислямизацията на Европа. Но кой е движи тази ислямизация? Кой е стратегът на тази ислямизация? Пак това чудовище отвъд океана. В геополитическата теория то е наречено Левиатан. Левиатан. А ние, Евразия, сме континента. Левиатан. Заедно с Великобритания воюват срещу континентална Евразия. И днес тия слуги на това чудовище, на сатаната, са тук. Те упражняват натиск. Те заставят българските власти да клекнат, да паднат на колене и да залазят като пълзящи животни на четири лапи пред тях, да дадат съгласие българската територия да бъде използвана за нападения срещу Русия, срещу Крим. Постепенно разгръщат войната от Азия към Европа. Слушам изявленията след срещата на Кей. Не са съгласни с насажданото ислямизиране на Европа. Обаче тези стратези в океана ползват вековен, не е хилядолетен, а предиприорни за депортация на огромни масиви от хора. Тогава здравейте! О, здравей, Миле! Бих искала да попитам, вие с какво сте тук? Аз съм тук. Много ясно за какво. Аз не искам да се сключват никакви споразумения с никакви Съединени американски щати в България, защото се вижда, ето тук се казва, Съединените щати поради тази идиотска политика, която водят срещу народите в света, никой никъде не ги иска. Те водят само войни, защото са фалирала отдавна държава и се опитват техните ръководни кръгове богаташки да се задържат в света, грабейки го, грабейки света и народите. А затова съм тук, защото съм против тях. И смятам, че този техен представител е представител на някаква олигархична там върхушка, която няма нищо общо с интересите на хората по света, нито пък на хората в Америка. Нито пък на България. А за още повече на България. Да, за това. Смятате ли, че ще убират за шистов газ? Да, сигурна съм. Даже аз смятам, че най-голямото лобиране и натиск е най-точната дума. Ще бъде, за да се подпише това търговско споразумение между Америка и Европейския съюз. И ако се подпише, както има всички изгледи, че българската власт е склонна, тогава няма да има нужда от никакви споразумения за шистов газ и за нам, те си решават всичките проблеми чрез него. Затова това е най-опасното, което може да стане. А дали ще иска да ни потикнат към война с Русия, например? Така, да, но това подтикване, то няма да стане чрез някакво споразумение, а чрез тяхното настаняване военно в България. Те вече са в България чрез своите бази, които за така за очи са наречени бази на НАТО, и както искат, така могат да ги използват. А това колко е бази в момента има в България? Знам, че има 4 официални, колко неофициални, не знам, не мога да кажа. Но знам, че там в споразумението техни въоръжени сили, които ще обслужват базите, ще се ползват с екстериториалност в България. Те няма да бъдат подложени по никой начин, няма да бъдат отговорни пред нашата юридическа система, за каквито и да било нарушения. Да, благодаря. И аз благодаря. Тук е протест, организиран от Фейсбук. Активисти във Фейсбук. Разграничавате се от протеста на Атака или... Еми, всеки има право да протестира, в смисъл.
те са се заявили, ние сме се заявили. Те са партия, ние сме граждански активисти. Това са различни неща. Заставате твърдо, че Кери не трябва да бъде в България и не трябва да се стига до никакви споразумения. Не, но никакви, да не трябва да се стига до споразумения, които са във вреда на българския народ. А доколкото разбираме, точно по такива проблеми ще се преговаря. Се преговаря по въпроса да приемаме емигранти, което е катастрофално за България. Се преговаря по въпроса за споразумението за свободна търговия между България, между Европейския съюз и Съединените щати, което също е катастрофално. Това е начин да се подмени националното законодателство с наднационално, което е в услуга на корпорациите. Ще се преговаря за добив на шистов газ в България, което ще унищожи Добруджа, българската природа, гъсто населени райони. Не знам какво е заявил министър-председател. Ние видяхме как му повлияха за Южен поток. Той поне 10 пъти обяви, че е за Южен поток. Подарява кучета на Путин. Нали си спомняте? Котки, не знам какво. И накрая го извикаха в Съединените щати и той дойде и каза, че е против Южен поток. Но и така беше. На какво свали да му вярваме сега? И въобще на Бойко Борисов има ли човек, който може да му вярва за каквото иде? Всички тия американци, с които той преговаря, твърдят, че той занимава с наркотрафик. На кой да вярваме?